Как да направим пода? Как да го изолираме? Как да го изградим? Има стотици начини, просто трябва да изберем един от тях. Ето ние избираме този. Проектът ни за под е с каменна вата с алуминиево покритие. Ватата, която се използва за изолация на камини. Тя е с размер 60 на 120, затова предварително правим разстоянията между гредичките 30 см, за да можем да прережем ватата на половина и без никакви отпадъци можем да я положим на пода. Гредичките, които сме избрали, са 28 на 28 мм, сух материал от Практикер, защото е все по-трудно да намериш нормален дървен материал, сух, изпънат и в добро състояние, където и да е другаде. Разполагаме ги напречно на вече съществуващата решетка от нагъната ламарина. Лепим ги с качествено лепило, в случая е лепило на вюрт, което предимно е лепило и след това е уплътнител. Изолацията, която сме сложили между изпъкнатите части на пода, е тази, за която сме говорили в предишни видеа. Самозалепващата битумна изолация, битумна хидроизолация на Аркон. Там, където нашите плоскости, завършващите плоскости ще се съединяват, задължително трябва да имаме допълнителни основи, върху които ще захванем пластовете. Това е задължително условие. Оттам нататък може да слагате разпънки просто където искате за някакъв вид максимална устойчивост или минимално хлътване на завършващия слой, но изобщо не е задължително. При такова малко натоварване просто е излишно. Трябва задължително да имаме завършващи гредички. Тук също имаме завършващи профили с винтови сглобки. Те са може би най-удобни, по 15 градуса се заливат. При всяко положение може да го направите.